Желязната леди на българската политика, работохолик, професионалист, но щепат характер. Това са само част от описанията, които дават тези, които са работили с Меглена Плугчиева през годините. Каква е обаче тя вкъщи, доцент Александър? Ами вкъщи, какво да кажа, тази характеристика е валидна и за вкъщи, защото човек е един. Не може да бъде различен в обществото, сред близките, защото това говори за оформен характер, който навсякъде отстоява определени принципи. И слава Богу, че е така, защото различните лица са по-сложното нещо, в което понякога се налага човек да бори. Така че мисля, че всичко това е истина. От колко години сте заедно? Каква е тайната ви да имате този стабилен брак в днешно време? Тайна. Първо, тази година, живот и здраве, на 16 септември ще станат 48 години. От 78. От 78, да. 1978 от миналия век. Да. И съответно познанството е от Лесотехническия университет като студенти. Това беше на времето и може би познатата, най-използваната форма за познанство сред младите хора, комсомола. И така от 1978 година и до днес, дай Боже, живот и здраве и още дълги години да сме заедно. Тайната, може би няма тайна, а има комплекс от фактори. На първо място не само чувства, но много разум, готовност за компромиси, за разбирателство, за отстъпчивост, разбира се и трудни моменти. Това е съвсем естествено, е нормално. И вероятно и възпитанието, което сме получили на времето, всичко по-малко, но може би колкото повече предизвикателства е имало, с които сме се сблъсквали, защото това бяха прехода от 20 към 21 век и промените, които бяха и в страната ни. И всичко това малко или много се е отразило, но е допринесло, си мисля, и за сближаване, за укрепване на този брак. Максимата е, че зад всеки успял мъж стои силна жена. Важи ли при вас с обратен знак? Ами сигурно важи, щом е максима, която действа. Аз бих искал да добавя само, че на времето, през което ние сме стигнали един към друг, беше време на широко общуване на живо, както се казва в онези времена. И личната отговорност в едни контакти и в едно поведение наистина беше доста висока. Не казвам, че всички са били в такова състояние, но в голям процент това помагаше на хората да имат своето усещане за това с кого биха могли да живеят, принципите, на които да се основават в съвместния живот. Така че всяко време си ражда и комплексите от условия, които са важни в такива случаи. За нас е интересно, че преживяхме през времена, които общо взето бяха доста променливи в това отношение и към днешна дата виждаме колко много хора определено започват леко да страдат в търсенето на партньор в живота, на човек с когото да живеят заедно, да създават поколения и така нататък. Но ето, ние можем да споделим и опит в това отношение. Но си мисля, че ценностите на обществото тогава бяха малко по-различни. Тогава, даже и да е имало малко повече наивитет, илюзии, идеализъм, те преобладаваха, а не в днешно време слушам млади хора казват, аз първо трябва да завърша, трябва да започна да имам стабилна работа, трябва да имам жилище и кола и едва тогава да се оженя или да се омъжа. И признавам си, че в нашето време това беше точно обратно. Никой не мислеше, ние бяхме
години наред по квартири с един 25 годишен Варбур, който течеше отдолу дъното му и с две малки деца. Но някак си други ценности ни водеха. Крепежните елементи бяха по-сигурни по някакъв начин, може да се каже. Освен това, нашето общуване по това време, главно, даже сред младите хора, беше на студентски бригади, на спортни празници, на художествена самодейност, където общо взето човек се проявяваше в различни възможности и аспекти. И този начин на общуване имаше своя смисъл и значение. Да, възможност за опознаване. Слага отпечатък за отношенията между хората, опознаването и за това всеки един добива някакъв по-ясен образ в тези общества и какъв би могъл да бъде в един съвместен живот. Така че има особености, които вероятно един ден се отчитат с по-голяма сила. Може би вече и дошло това време. Но основният въпрос беше кой е успял, кой не е успял. Де-факто нещата бяха малко така поставени. След като завършихме и двамата отидохме на работа във Варна, правихме всеки един от нас дисертация, докторска работа и Пламен имаше един професор, светла му памет, много умен и ерудиран човек и ми казваше на мене: аз съм проблем, че спирам научната кариера на мъжа ми. Той казва, има научна кариера, която може да прави в София. И затова, че аз държа да останем във Варна. И аз вече там бях заместник директор, но това беше директен упрек. И де-факто се разбрахме, че ако Пламен спечели конкурс в Лесотехническия университет, колкото и да не искам да идвам в София, нали, ще направя тази жертва. И така се случи. И дойдохме в София, за да правя Пламен научна кариера. Вместо това, както всички оценяват, аз направих съвсем изненадващо и аз имах планове за научна кариера, която бях започнала в Германия като специализация, но нещата се обърнаха на 180 градуса и де-факто аз направих политическа и, разбира се, след това и дипломатическа кариера. Всъщност една от тайните ви явно е, че сте се подкрепили взаимно в пътя, който всеки от вас е избрал. Да, всъщност времето предполагаше тогава наистина да има съвместно действие, разбиране и уважение и желание за всеки един от нас. Така че мисля, че всеки успя да направи един максимум за времето, в което живееме като старт и в последствие, разбира се, с динамиката на събитията и развитието да се съобразяваме. Аз лично мога да кажа, че през цялото време съм се съобразявал с това какво положение вземем, в какво отношение е то в нашето семейство, докъде, как може да се иска и смятам, че устоях на всички повици на времето за едно или друго, да не се откъсне човек от не се подаде на изкушенията за някаква... Което се оказа най-сериозният мотив в времето, в което живееме и наистина ражда своите плодове, удовлетворение и така. Всички хубави моменти се въртят наистина около избрания начин. Да, и семейството и децата и така останаха първи основен приоритет и за нас двамата, което ми струва също е част от тайната. Казахте самите вие, че брака ви е минал през много периоди наистина и от обществено-политическия живот и един от тези периоди беше локдауна по време на COVID-а. Как го преживяхте вие, заключена в Берн като посланник, вие тук в София? Чувала съм история за вечеря на лапстопи. Това е истина. Аз бях в Черна гора вече. От 2019 година, посланник до 23-та. Да, но на същото положение, още повече нещата бяха още по-сложни, защото Черна гора, както известно, не е част от Европейския съюз. За съжаление, здравната им система е в така критичен минимум.
нямаше съответно ваксини. Трябваше да си вземем отпуска, за да се прибирам в София, за да задължително да бъдем вакцинирана. В същото време посолството трябваше да бъде съхранен екипа, трябваше да се извършват и минимум основни дейности в посолството. Така че наистина не беше никак лек период, то за никого не беше лек, но когато си особено и в чужбина, нещата стават още по-сложни. Тогава изживяхме нашия дигитален момент. Да, но тогава, благодарение наистина онлайн връзките, това беше създадената практика. След работа аз сама в резиденцията в Черна гора слагах масата, той тук и във всеки случай се казваше на здраве винаги. Съвсем фактически този дигитален свят запълни иначе една празнина, която се получава неименуемо без този тип посредствен контакт, така че наистина беше някакси естествено всичко беше, без да има човек затруднения, особени, нали, след като имаш визуалните и гласови. Но след това си дам сметка, че това допълнително укрепи връзката ни, брака ни, защото когато съм била и в Швейцария, и в Германия, кой се е сещал да се обади вечер, дали си вечерял, дали си се прибрал, докато COVID-а създаде тази възможност и на много по-голяма възможност за по-дълго общуване. С всичките сложни обстоятелства, заболявания, аз се разболях, разбира се, от COVID, независимо от ваксините. Всичко това някак си обаче беше преодоляно далеч по-леко, именно благодарение на неговия дигитален образ. На дигиталната връзка, която създаваше стабилност, устойчивост, сигурност, надежда. Беше много добре. Аз бях най-дисциплинирания по това време, защото имам и 3 ваксини, тъй като беше шанс единствено възможно да пътувам до дъщерята, до сина или до нея. Така че съм един от най-изрядните претърпели всички тези необходими неща по време на COVID-а. А случвало ли се тогава да си правите с семействата на дъщерята и на сина ви такава конферентна вечеря? Да, имаше, но то беше по-редки случаи. Ежедневието, ежедневната връзка. С нас започнахме, последствие поединично, кой когато има възможност и време, и имало и общи неща, които... Но това беше времето, когато беше неговия 65 годишен юбилей. И аз си спомням, че бях помолила приятели да отидат да купят подарък, защото аз не можех да си дойда, не можех да пратя нищо от Черна гора. И те му го донесоха, нали, виждате, имаме къща с двор, та в двора му го поднесоха с маски, но това беше така... Спазвахме етикета, може да се отдели. Да, бяха времената. Спазваше се реда и дисциплината и правилата, които бяха въведени, но това пък остава един приятен траен спомен и пак казвам, това също има не само отрицателна страна, важното е човек да намери и доброто в такива сложни, тежки ситуации. Добро, естествено, то не е кой знае колко желателно. Знаете ли, бях очудена, когато дойдохме и за човек заемал толкова години, висши държавни постове, дипломат, да живее в такава къща 60 квадрата. Така леко ме очуди този факт. Ма не сте само вие. Тук на времето, тъй като и посланници, гости, колеги, министри от Германия, от Австрия са идвали от Швейцария, наистина на такова ниво. Няма да забравя като вице-премиер, като бях поканила пак някого в къща и вика, ма с абсолютно разочарование беше коментара, това ли е къща на един вице-премиер? И казвам, да, и това се намирам за съвсем нормално. Къщата е, на 120 квадрата разгъната площ. Трябва да не я намаляваме.
От кога живеете тук? От, Вие ли си я строихте тази Да, къща? всъщност от може 94-та година, ако не се лъжа, за Коледа, пих първата малка ракийка и по това време започнахме да се настаняваме. Тогава тя беше незавършена в този вид, тъй като тогавашните възможности бяха за 60 квадрата площ, плюс едно малко градче 12 квадрата и котата беше много ниска. Можеше да се построи етаж и малко. Няма маза, затова има това. Да. Но, движена, всичко е правено съобразно това, което е било възможно, защото такива бяха и възможностите. Толкова бяха възможностите. Един апартамент малък на родителите ми във Варна, който беше продаден и ние бях получила служебно във Варна апартамент, който след това придобихме и продадохме. Затова беше и възможно да започне. Да се започне изобщо да се стигне до тази къща. Но е предостатъчно. Аз нямам нищо. Тя се води на Пламен на името. Това... много съм доволна, защото ми е много спокойно. Той плаща сметките, той сега нямам земя, нямам гора, нямам имоти. Не сме живяли в разбирането в този смисъл, извън това, което представлява къщата ни. Не сме стигали никога до положение да мислим, тъй като движението по света е покрай Меглена. Ние 20 на години и нещо бяхме, както се казва, далеч от този въпрос, поради стеглите се обстоятелства. И общо взето сме напълно доволни към днешна дата от това решение тогава и от развитието му до нашия. Предостатъчно. Не е необходимо. Със всеки ден и това почва да става голямо. Аз като се пенсионирах и там е един консултант, който трябваше да ми подготви документите и ми каза, как може да напуснете парламента доброволно и да отидете посланник? Ми казвам, защо ми сега казвате на най-нищожната пенсия, приключвате? Ми казвам, това изобщо нито съм го мислила, нито ми е било така цел. Възможността, аз съм благодарна, че съм имала възможността да работя за държавата цял живот, защото сигурно много са хората, които са искали да правят това, но не са имали тази възможност. Аз съм имала този шанс и затова мога само да бъда благодарна. Живеем по общите правила, както се казва, без... Казвате, че сега ви е предостатъчно тази къща, но като се напълни с децата, стига ли място? Тъкмо завършва капацитета към сегашното. Син и дъщеря да са живи и здрави, с много хубави семейства, с по 2 деца. Ние сме щастливи баба и дядо на 4 внука. Естествено, най-голямата внучка е Меглена, най-малкият внук е Пламен. Така че повече от това здраве. Събирали ги всички тук благодарение на тавана, даже и на тавана, да пренощуват. Да, има възможност и като се сложат походна легла тук и се пълни къщата.